На Сънта Маса има двама пичи с китари, пеят руски песни. Аз съм сам тази вечер на Шипка, защото жена ми отида да закара дъщеря ми и бебето вкъщи. Бяхме в НДК на конференция, една много готина на църква пробуждане. И тя си беше с нейната кола, с моята. И аз седнах тук. Ама тъпото е, че тук затварят 12. Ай, съм сам. Ама лек и весело вечер на всички. Юмото.